Здравейте, ютубъри, аз съм Black Hacker и днес ще играем в Chirpancraft и днес ще ви покажа ларповете и колко е страхотен сървърът. Първия ларп, по който ще покажа е ларп Enchant. Какъв ларп е? Ела тук се буцаме. Първия ларп Enchant е gue. Ларп XP, там си плащате и ви дава мобове, с които се биете и ви дава левел, който е по-добро. Ще го убия! Също така ларп Food. Сега ще ви го покажа. Там мисля, че имаше правото да се бием. Абе ти не снимаш ли вече един такъв клип? Ама да, трябва да снимам пак. Ето го ларп Food, близо до спауна. След това какви още ларпове има. Трябва да снимам по-често. Ларп Гриев. Ларп Гриев и тия другите са за... Там за евентите, когато правят евенти, нали, ето го. Също така, кой ларп още мога да ви кажа. Хедшоп там, не знам още как се купуват хедшопове. Ларп инфо там ви казват админите, онарите и тия. Ларп джъмповете там. Това е пътник. Те ония там се бъхтат. Да, бъхтим се я. Hard jump, expert jump, medium jump и easy jump така. Следващите ларпове са Jump Event, който пак е на евент, лабиринта също. Survival там се оцеляват, както преди малко ние се бъхтихме с другите приятели. Ларп PvP, това там дете се трепете тук като маймуни някакви. Ето тук само за демонстрация ще нападна оня долу. Не, тия са едни дето преди мраза ги тия. Окей, това беше от мене. Не забравяйте да харесате клипа, да сабскрайбвате, да влизате в сървъра, да се наслаждавате. И това бяха моите приятели Асен и Крек. Това беше от мен. Асен и Крек, да! Асен го уби! И до скоро!